Здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Започваме го веднага, като виждате, че съм ангел, нали? И току-що свърши контеста и сега ще отваряме или 20 Angelic Star Drop или 20 Demonic Star Drop. Аз лично според мен Demonic са по-добри, така че ще избера тях и ще видим какво ще ми се падне. Първи Star Drop. Не много хубави неща. О! Добре, това е... Това е як пин. Харесва ме. Тук е XP. Надявам се поне един левел 3 да ми даде. Наистина много искам някой хиперчардж скин. Защото изглеждат много яко. Добре, това е левел 2. 100 кредита, няма да откажа. Опа, Добре. Ще играя с един мой приятел, само да си довърша стар дроповете. Пак нищо, това е левел 2. 200 PowerPoint. Това пак е левел 2. Добре, това е по-яко. Тук нищо. На колко стар дропа сме вече? Левел 2 пак. Така хора, след кратка пауза от стар дроповете, от които не взехме нищо, та сега ще играем. Нека да видим първо квестовете. Какво имам? Топа да не направя с Dynamite. На кой мод? Knockout или Duo? Какъв е картата? Айде едно Duo. Но от новия апдейт, той не е нов вече, да, ама... Където промениха, нали, вече няма ранг 35, ами има Max Tier. Много ми харесва, нали, за матчмейкинга. То защо там сдавам? И още не сме почнали. И за малко да умре. Тук малко сме в лоша позиция. Добре, нашия... Защо стои? О, вайне. О. Трябва да не умирам. Не, аз съм мъртъв, те ако и двамата ме следват. Нашия е много умен. Ще да го изчакам. Добре, лагва ли му сега? Защо стои на едно място? Така, тук няма никой. Добре. Убихме ги този, той пак там дава. Не мислях. Тъпо. О, не, писна ме да там сдава. Оставям го, който си иска да прави. Защо е така токсик? Добре, не ми се получи, исках на него да там сдавам, ама... Колко купя въобще? И любимия му герой. Сега контеста ни е на Spirit Wars, аз преди малко го направих. Съжалявам, че не може да го снимам, просто нямаше как. Та... За днешната... не днешната, ама за този контест картата на Сок. Тъй, че предлагам трол, може
Тролър, може Лери Лори, може Тик. Аз тук ще умра. Просто не. Той Едгар е твърде добър просто. 100 пъти по-добър от мен. Така. Моля се тук да няма. Нашия сотка са... Моя сотка са телепортери. Много са умни, бе. Да. Добре. Продължавам. О, не, трябваше бързо. О! Добре, тук лоша. Мога да ги почнем тя. Добре, тук прецак. Масаж се съживеето. Не са. В душа, да, не мисля, че мисля. В душа, да, не мисля, че има смисъл, че има. Как съм жив? Да, мъртъв. А? Не, защо нас? Не. Нашия защо влезе в огъня? О. Защо нашия влезе в огъня? Добре, имам с Dynamite още малко. Е тук на контекста. Абе... Едва ли ще ме настигнат. Спечелих всички 3 игри. Къде игра? О, ей тази карта на Браво. Само да сменя абилитито. Не, стои се да бъде. Другото видео на Brawl Stars може би ще... То дори не е на кутии, ама пак да отваряме стара дропове. Да видим дали ще са падли нещо. О, Франка, то само стои там. Така тази Мек е мъртва. Вие това беше много добре. Не беше много трудно, всъщност. Не стъмнах никой тук. Добре, тук се спасих. Добре, браво на него. Не, вкара. Нямаше как да стане. Значи нямам повече тонове. Ще вкара. Браво, бе! Браво на Сърджа. Доста добре. Ключа е
Там запа. Браво. Билетито, което да оставяме едно и не мога да взимаш демидж, ни да стреляш. Няма да го играя обаче. Или пък? Ако нас са живе... Не, няма ли. Не ме оцелях. Не е това. Ако има пауър. А те имат гуто ли? Няма да го взема. Кача се. Ей така, о, много добре. Браво, много добре. Аз съм мъртъв, нямаше какво да направя. Бъза и тя сигурно ще вкарат. Да. Так. Какво друго да играя? Найс. Аре, Oh, you got a friend. Къде е този тикемата? Опа. Добре. Пайпър се крие в храстите. О! Вай как оцара. Той е само Едгара и Пайпъра. Не умря. Надяваме, че Пайпъра... Това го спечелихме. Да пуснем един. Добре, това не беше много добре. Не, тъй ще е голям проблем. Той май го губим. То ли са сети да мине от... Да. Еми... Не успяхме да я спечелим, тъй че... Това ще бъде за днешното видео. Не забравяйте да лайкнете видеото, да се абонирате. Това беше от мен. Чао!